Един баща е решил да намери за сина си работлива и добра жена. Натоварил колата си с сливи и тръгна по градове и села да ги продава, като викал: "Сливи за смет, сливи за смет!" Забързали се жените да надпреварвали се, коя ще събере повече сливи за повече смет, за да вземе повече сливи. Аз цял чувал събрах, а два хвалили се жените, една на друга. Трупали се пред колата на бащата, и а той видял сливи и взимал чувалите буклук. Мъжът видял на страна да седи едно момиче без торби и чували. "Хайде, извай да си купиш сливи, че ще свършат скоро." "Ами аз няма да купя много сливи, нямаме боку в къщи." Момичето отворило шепата, само толкова ми дадоха съседите, докато чистеха. Като чу това, бащата се зарадва, че е намерил подходяща девойка за сина си. Зебра казва се по-важно, с бели ивици, нали, дето няма да ни смажа на пресечката коли. Всичко е друго, тръхно, сърца пуши вързо.